имаше, почнуваше пълнолуние, пълна месечина, и това трае 3 дена, пълна месечина, и това е ензо, го викат японците. И реших се в първите 24 салата да ги напишам. Тие 30 хаику песни, що са тук застапени. У вторите 24 салата реших да напишам, да нацъртам 30 на... Що знам, що са ти... Некакви слики, некакви Art графики. Art expression, mm-hmm. не знам, такво, абстракции. У същина са миниатури, нели? Добре. И после това се реших на третия ден да се явам на 30 мои приятели, близки колеги, да потерам било каква реакция да ми дадат. Ама да не биде класичен формат на рецензия, нели? Туку, повторна експресия. Реакция да биде, mm-hmm. како на Фейсбук некој пат кога си mm-hmm. пишеме, знаеш. И завршиш го така тај циклус. Уствари това е линиер бројки. Така, издадено од Макавеј. Издавачка Кукја Макавеј, издавач Бранко Цветковски. Многу сум им благодарен. Прв пат соработувам со нив. Mm-hmm. Изданието така е импонентно мене.